различни неправителствени организации и протестирам последните 55 дена. 55 дена, 55-я ден правим нещо голямо, за първи път всички заедно. Продължавам да представям хората от протеста, които са тук, част от тях. Теодор Михайлов, предполагам, че също сте го виждали често на площадите последните дни. Занимава се с електронна търговия и писане, баща на 2 дъщери, иска да живее в България. Ивайло Захариев, баща, родител, семейен, актьор, предполагам, че знаете най-много за него, разбира се, на свободна практика, протестиращ активно в последните 55 дена. Ясен Атанасов, писател, поет, активист, журналист, активно протестиращ в последните 55 дена. Иван Димитров, поет, активист, няколко пъти арестуван, както знаем, активно протестиращ в последните 55 дена. Лъчезар Косев, баща на 4 деца, които искат да живее в България, музикант. Няма време от всичко останало в последните 55 дена да прави музика, но се надяваме всичко това да свърши скоро и искаме да живеем в България и той също. Активно протестиращ последните 55 дена. И Асен Генов, основател на фондация 14 януари, блогър, активист за дигитални права и активно протестиращ в последните 55 дена. Това сме ние, които имаме смелостта да застанем пред вас днес. Част от 80% от България, които искаме избори веднага след оставка, разбира се. Официалният документ, който сме съставили, който е изцяло в работен вариант все още, защото тепърва предстои да се обсъжда, ще бъде прочетен от Лъчезар Косев. Моля, Лъчо. Здравейте, благодаря много за интереса. Това, което ще прочета, е по-скоро основната цел на това, което искаме да направим. Тепърва, както вече беше казано, предстои дискусия с всички протестиращи и всички, които подкрепят тази идея. Съставеният документ е работа и дело на всички нас и дори в момента продължава в интернет групите на протеста да се разглежда, да се предлагат промени по него. Точно защото искаме да бъде публично всичко това, да не бъде нищо под масата. Ще го споделим като поне в неговата първа декларативна част. Днес, 7 август, администраторите и членовете на някои от водещите групи в социалните мрежи, които активно съдействат на обществото да изрази недоволството си срещу властта на олигархията и конкретно срещу правителството на Орешарски, обявяваме създаването на протестна мрежа, среда за взаимодействие и контакт с основна цел – оставка на сегашното правителство чрез разрастване на протестните действия и основна перспектива – съхраняване енергията на протеста, придобил гражданственост под името Dance with Me. Протестната мрежа следва да се превърне в постоянен действащ инструмент за съгласувано гражданско участие и контрол, готов да застане срещу всяко управление, което подкрепя олигархични структури, корпоративни интереси и действа против интересите на България. Благодаря, Лъчезар. А сега даваме думата за въпроси. Предполагам, че ще имате достатъчно такива. Ще помоля да се представите преди всеки въпрос и ще опитам да редуваме всеки представителите на различните медии. Заповядайте. Да започна аз тогава, ако не е така, Росен си Заповядайте. Да ни кажете как от тук нататък и след този документ ще продължат вашите действия, каква посока ще се развива протеста, говорите за дискусия, по какъв начин ще стане тя разговор? Благодаря ти за въпроса. Предлагам Ясен да отговори на него. Тук нататък, пак казваме, че това се раздава от въвеждащите думи на Джустин и тези на Лъчо. До тук нататък започва едно голямо обсъждане на всякакви нива на този документ. Идеята на мрежата, като такава, на протестната мрежа, е, че тя е една хоризонтална структура, която привлича все повече и повече съдействащи хора, било то личности, било то групи, живи и онлайн. Тоест, това, на което ние ще се посветим в този месец, е да организираме максимално широка.
Благодаря. Заповядайте. Чакар Янексон, благодаря и поздравявам за организираното събитие, но ще засегна малко досадна тема. Това бързам да се изкажа на превара другите, защото сега от 3 часа има обществено обсъждане на публикация за въвеждане на генотип. Той го имаше. По темата. Благодаря ви. Други въпроси? Заповядайте. Значи, не мисля, че когато в България се въвежда геноцид, ние сме се събрали тук да си говорим и казвам, че това не е по темата. Следователно, ние нямаме място след така наречените протестиращи. Благодаря ви. Господин Генов все пак ще отговори на вашия въпрос. Благодаря ви. Искате ли, госпожо, не ви чух името, госпожо Георгиева? Госпожо Георгиева. Госпожа Георгиева, мога ли да ви отговоря аз? Проблема с топофикация, както вие сте го идентифицирали с господина, който излезе, той е част от това, срещу което ние протестираме. Това, което ние протестираме, това, което изведе хиляди граждани на улицата, 55 дена, ще ги извежда до края на август, ще ги извежда целия септември, докато това правителство подаде оставка, е една много проста думичка и тя е изписана тук. Мафия. Държавата... Нека си довърша... Нека си довърша мисълта. Идеята, която ни изведе всички нас, с едно изречение довършва, идеята, която ни изведе всички нас на улицата е, че криминални и финансови интереси, злоупотреба с обществени и публични средства, се сраснаха с държавата, изместиха нейната социална функция, отнеха на гражданите правото да участват в политическия живот, делегитимираха политическото представителство на гражданите и на практика разделителната линия не е между граждани, които имат високи сметки за ток, високи сметки за парно, не им стигат парите за хляб или нещо друго. Разделителната линия е между всички граждани в Република България, всички български граждани по света и мафията, която е завзела на всяко едно ниво управлението на държавата в страната и политическата класа. Това е темата, около която ние сме се съсредоточили тези дни. Благодаря ви. Ще помоля само да се представяте и да взимате думата, когато все пак има някакъв регламент. Има колеги, които вдигат ръка преди вас. Искате въпрос да зададете? Заповядайте, моля да се представите. Гинка Танкова, Национално движение Свобода. Значи, вие сами казахте, че държавата ни страда най-много от организираната престъпност. Държавата ни не е правова държава, няма върховенство на закона. Какво ви кара да твърдите, че при едни скорошни избори, без каквито и да било промени, няма да бъде манипулиран вота на гражданите и резултатът от тези избори няма да бъде същия, каквито бяха. Благодаря ви за този въпрос. Ние го чухме многократно през изминалите 55 дена. Имаме еднозначен отговор. Лъчезар ще отговори. Или първо да отговорим на въпроса и след това да задавате следващите. Благодаря ви много. Благодаря ви. Значи това е въпрос, който всеки един от нас си задава много дни наред. И редно да се замислим за следното. Това, което липсваше в България в продължение на много години, това е едно работещо гражданско общество, което да контролира и да следи това, което политическата класа върши. Ние не смятаме, че за много кратък период от време може политическата система на България да бъде променена коренно, колкото и да не си иска това. Но ние вярваме, че когато гражданите, като ние европейски граждани, както правят гражданите на нормалните държави в Европа, когато ние сме будни и активни, когато излезаме на улицата и по всякакъв начин реагираме срещу своеволята на властта, това ще ги дисциплинира и това ще ги накара да спазват едни правила, които да ни позволят да имаме нормална държава. Никой от нас, вярвам, не е толкова наивен да си мисли, че политиците по света също не крадат, че нашите политици са някакви най-лошите на света, а че навсякъде друга да има идеални ангели политици, които само се грият за интересите на народа си. Ясно, че не е така. Навсякъде този, който е облечен на власт, е винаги в изкушението да открадне, да злоупотреби. Но за разлика от България, в другите държави има гражданско общество, което реагира моментално на много по-малки нарушения от това, на което сме свидетели в България системно всеки ден. Ние вярваме, че в момента, в който това гражданско общество наистина се съживи и почне да живее всекидневен живот, властта чувства всеки ден неговото присъствие.
тя ще се наложи да се промени. Ако трябва да бъде връщана много пъти на поправителен изпит, докато си научи урока, че нейната основна грижа е грижата за държавата. Благодаря. Нека да излагаме в диалоги, извинявайте, нека да дадем дума на журналистите. Благодаря ви много за участието и вярвам, че сте много позитивно настроена към нас, но все пак има и други хора тук. Аз съм журналист, но може би съм някакъв ваш колега, така да го кажа, по съдба. Просто причина, че съм председател също бил на доста протести в България. От февруарските протести за горивата, протести за шистов газ няма да ги изреждам. Аз съм тук по една много проста причина, извинявам, ще кажа да малко по-емоционален и по-дълъг. Как се казва? Симон Милко се казва, не съм и провокатор, да кажа. Нека да сме направо с въпроса, ще ви кажа, ще бъда да кажа някои неща. Ще ви задам въпрос. Не представлявам нито една политическа партия, не симпатизирам нито един политически лидер в България и въобще политически партии. През конференцията все пак с някаква цел да анонсираме нещо и предпочитаме въпроси по същество. Ако обичате. Факт е, че прави тази пресконференция означава, че вие искате да се покажете. Това е ясно. Да го покажа пред медиите. Много нещо. Може ли? Ами ние сме журналисти, имаме журналистически. Аз съм граждан и искам да питам нещо. Ама питайте, не правете изказвания. Това е пресконференция. Питайте, не правете изказвания. Не може. Това не е. Това е пресконференция. Това е среща между хора и медии. Задайте си въпроса, моля, по същество. Задайте въпроса по същество, благодаря. Може аз се опитам преди това да ви отговоря. Нека се опитам да ви отговоря, аз господин, не ви запомням, извинявайте. Не, да се опитам да кажа няколко думи преди това. Идеята е следната. Ние сме се събрали тук като хора, които 55 дена полагаме усилия. Този протест, който се случва, нека да завършим мисълта, моля ви да ме изслушате, ако обичате. Събрали сме се тук хора, които полагаме целенасочени усилия, справедливите искания на огромния процент от българските граждани, това правителство да завърши с оставка, да дадат резултат някакъв. Ако вие имате някакви други идеи, вие имате пълната свобода. Сега, нека си довършим мисълта. Ако вие имате някакви други идеи, имате пълната свобода да съберете хората, които споделят вашите идеи, да направите пресконференция. Аз също ще дойда да ви снимам и да отразя това, което вие правите, но ви моля най-учтиво, ако имате въпрос, да зададете своя въпрос, а не да, извинете за да разводнявате в момента атмосферата с вашите интерпретации по темата. Ние искаме да кажем нашите интерпретации като хора, които дълги дни наред казваха, че това правителство трябва да си отиде. Има 5 въпроса, може ли ги знам? Айде един по един. Само за един и след това ще дам приоритетно думата на медиите, защото те имат график. Един въпрос, благодаря. Първо към госпожа Жустин Толков да спитам нещо. Имате ли преки връзки с Саша Бездоканова и Цветлина Бориславова? Първи въпрос. Нямам. Благодаря ви. Имате и ще ви го докажа, може сега. Благодаря, но изпадаме в лични разговори. Моля, колеги от медиите, кой е следващия? Сами разбирате. Ние не представляваме Може ли в залата да има малко тишина? Ние не сме притеснявали никого от предходни пресконференции, господа, дръжте се на ниво. Давам приоритет на думата на въпроси на колеги журналисти. Благодаря ви много, ви имахте пресконференция преди малко и явно сте казали каквото имате. Не се чува въпроса ви, съжалявам, и вие имахте пресконференция преди малко. Моля, само към колегите журналисти ще дам дума на колега журналист. Колегата от 24 часа. Колегата от 24 часа, благодаря за всички останали. Може ли лица, известни с криминални прякори, да освободят залата? Може ли лица, известни с криминални прякори, да освободят залата? Престъпници! Махайте го оттам! Махайте! Махайте се! Престъпници! Хайде, Петното вън! Петното вън! Летето вън!
Моля за тишина, защото... Това е пресконференция, това не е. Господа и дами от тази групичка, вашето поведение е недостойно. Много молим полицията да изведе провокаторите от пресконференцията. Благодарим на органите на ред, които ни помагат да осъществим нашата пресконференция.
обърнахте внимание на нашата пресконференция, ще останете за да си зададете истинските въпроси. Силно се надявам, сме останали основно журналисти. Ще моля да продължим в конструктивен дух. Заповядайте. Моля да се представите само. Аз искам да задам един въпрос. Извинявайте, само във връзка с това, което стана. То се очакваше в пълната линия, като видяхме влизането на тези хора. Вие ставате по някакъв начин видими от този ден. Как ще се справите с подобен тип атаки, защото предстоят? Росен, ние сме видими от 55 дена насам и никога не сме се крили, както и всички останали хора, които протестират. Нито един от тях не е с псевдонима си или без личната си снимка. В този смисъл атаките не започват от днес, атаките започнаха доста отдавна, естествено, защото знаем, че срещната страна е доста по-подготвена. Ние сме чисти и нямаме какво да крием. Всички упреци към нас трябва да бъдат конструктивни, а такива ние сме абсолютно чисти и подготвени. Аз ще допълня. Ще допълня моето изречение. Ние сме съюзници в тази борба. В смисъл, борба е много такъв решение с тази война, нека да наречем условно. Лично аз смятам, че колкото повече вие, журналистите, показвате лицата на тези хора, с криминални прякори, така наречените оперативни интересни лица, хора, които се срещат тайно и договарят, плащат им по градинките. Едно от местата, където се плаща на контракт, когато имаше платени хора на протеста в първите дни, беше градинката за Баня Мада. Друго място, където се плащаше, беше Събвей в подъза на НДК. Това, което искам да кажа, е, че ние ще сме в безопасност до тогава, до когато медиите, за което ние благодарим особено много, държат око, фокусирали са върху това, което се случва в България и не позволяват подобни провокации да се случват. След това всеки от нас е застрашен. Може би ние физически, може би вие професионално, но всеки минава под заплаха. Под заплаха минава и българското общество като цяло. И лична благодарност на Росен за разследването, което проведе. Заповядайте. Теодора Андреева, България модели. Имам два въпроса. Първият е във връзка с тази месец, която видяхме тук в залата. Как смятате, че такава проява на агресия ще повлияе протестите? Няма ли да се сплашат хората? В крайна сметка излизат да протестират мирно. И вторият ми въпрос е предвид до сегашното поведение на управляващите. Докъде смятате, че ще доведе мирния протест и колко трябва да продължи? Благодаря ви. Предлагам първия въпрос да отговори Ивайло. Според мен, протестиращите, които 55 години идваха редовно, хилядите, които идваха, няма да бъдат повлияни от хората, които сега в залата направиха този цирк. Според мен, тази пресконференция е насочена именно към тези хора, които няма да се повлияят от тях, но ще разпознават себе си в нашата мрежа, понеже искаме да обединим повече хора. Именно в целта да обединим силите си за оставката на правителството. Благодаря. И аз ще отговоря на втория въпрос, за до кога ще продължим. Ще бъде кратък и ясен до оставка. Добре, 24 часа. Дмитрий Мартинов, 24 часа. Значи въпрос ми е първо споменахте, че ще издавате вестник. Да попитам кога смятате да бъде първия брой и дали организацията ви ще се популяризира на принципа на вестника на вирусния маркетинг или смятате да използвате лидери на мнение, като примерно на господин Вулгарен актьор. И специално към господин Косев въпрос, къде са българските музиканти, които да свирят на протеста, както едно време Георги Минчев създаде сума песни? Благодаря. Благодаря за въпросите. На първия ще отговорим. Както виждаме, протеста вече е 55-ти ден и има най-различни форми на изява. Вестника е една от тези форми и разбира се, че ще разчита отново на тази хоризонтална структура българите в цялата страна и по света да го разпространят, за да стигаме до повече и до повече хора. Мисля, че ще е един успешен следващ проект, както и тази пресконференция в момента е също един от тези проекти, така че да продължим да държим този протест жив и да комуникираме важните неща, да имаме поле за изява, защото очевидно основните полета за изява в последните дни бяха твърдо окастрени, така да го кажем. Благодаря за този въпрос. Лъчезар ще отговори за музикантите. Благодаря за хубавия въпрос, като музикант го чувствам много близък. Музикантите са в челните редици на протеста, може всеки човек, който се присъедини към шествията, към изобщо събитията, които се случват, да ги види.
Да, действително те не излизат на някакви помпозни сцени да свирят, тъй като за целият този протест няма никаква организация, нито някой плаща, спонсорира. Действително имаше немалко наброй песни, които някои музиканти създадоха. Имаше един импровизиран концерт на Васко Кръпката на Милена. Може да видите много от музикантите в България на този протест. Това, че ме виждате мен тук, вместо да ме видите зад някой вокален микрофон на някаква сцена, показва, че ние в момента разбираме, че не ни е до музика. Ние в момента сме тук, защото нещата, които са много по-съществени, много по-основни липсват. Аз бих искал веднага да се върна, както и вярвам, че всеки един от протестиращите и хората тук, всеки един от нас би искал да се върне към нормалния си личен живот, който не се занимава чак толкова много с проблемите в държавата. Но ние сме принудени да го направим. Принудени сме от една власт, която продължава да се твърдява, която не слуша гласа на гражданите си. Ние сме принудени да си оставим личния живот в една доста неприятна за всеки един от нас степен, без да получаваме никакво заплащане за това, без да имаме никаква полза, освен желанието, мечтата, нашата държава да е нормална. Благодаря. Благодаря и аз. Заповядайте. Караджов се казвам. Въпросът ми е конкретно към темата на пресконференцията. С какво протестната мрежа би била по-добра от съществуващите Facebook или въобще групи в социалните мрежи, освен че ще ги евентуално обедини? И така малко да го разширя въпроса. Как тя, по ваше мнение, би допринесла за обогатяване на обмена на идеи сред тези десетки хиляди участници? Благодаря за въпроса по същността. Само се представете също, да. Микрофона, да, защото се излъчва. Задайте въпрос, аз ще го повторя. Дали тази протестна мрежа има някакви политически намерения? Благодаря ви. Иван Димитров ще отговори на първата част от въпроса, може би на втората. Благодаря ви. Дали само ще може да повторите първата част от въпроса? Първата част, моята част. Протестната мрежа с какво би била по-добра от съществуващите групи в социалните мрежи, освен че евентуално би ги обединила? И как си представяте, че тя би се превърнала в платформа, в която да се дискутират нейни идеи от десетки хиляди потенциално участници в протестите в България? Ами, тя чисто на координационно равнище би действала, тъй като в този протест са включени много различни групи, абсолютно като равнопоставени. В този смисъл тя е нещо, което е равни между равни. Не знам дали това беше ясно, в смисъл малко кратък отговор. Аз бих искал да допълня. В момента ние се отказахме в една дълга война и наистина се изисква да съберем, да концентрираме усилията си. Нашата война, разбира се, ние нямаме оръжие, полицейски палки и щитове, каквито оръжия използват срещу нас. Нашите оръжия са търпението ни, морала ни, желанието ни да покажем, че няма да допуснем повече нещата да продължат така. Протестната мрежа се създава с цел групите, автентичните групи от протеста да могат да обменят информация, идеи, ще бъде създадена необходимата за това инфраструктура, да можем заедно да се координираме за общи действия и това да помогне по-скоро да си изпълним непосредствената цел на протеста, именно оставка. По-нататък протестната мрежа би продължила като един инструмент на гражданското общество в България. Нещо, което ще помогне на гражданите, които не виждат себе си в никоя партия, дори като предпочитания, и които в момента са непартийни, да видят една гражданска структура, организация, която няма да им бъде натрапано никакво лидерство, няма да им бъде натрапана политика на някакви лидери, а организация, където те ще могат наистина да споделят, да стигат до консенсус за най-основните неща, важни за обществото, и която ще продължи да притеснява политическата класа. И аз ще допълня към този въпрос. Имаше и втори, така че ще помоля за търпение. Аз ще отговоря на втори въпрос. Аз ще бъда съвсем кратък. Има един слоган, който стои над една прекрасна сграда. За съжаление, тази сграда отдавна не функционира в полза на гражданите на България. Този слоган е: Съединението прави силата.
приемете, че протестната мрежа изпълнява този лозунг. Благодаря ви. Асен ще отговори на въпроса на колегата от Телеграф. Да, за господин от Телеграф. Линията, която се опитваме да прокарваме 2 месеца почти, не е по уста синьо-зелено, червено, ляво, дясно. Тя е по уста граждани, олигархия и мафия. В този смисъл на протеста, лично аз не съм съгласен с всички негови крайни послания и съм изключително щастлив, че през тези 55 дена вече, като че ли викането турци сте, Волене еди какво си, Бареков еди какво си и други подобни, като че ли те умряха и ги няма вече сред нас. Това, което искам да кажа, че на протеста има много широк пъстър кръг от граждани с най-разнообразни политически убеждения и възгледи, включително и леви, лявомислещи хора, които не са съгласни с в момента управляващата върхушка в Българската социалистическа партия. Има хора, които са разочаровани от десницата, има хора, които търсят по-сериозно политическо представителство на екологичните си примерно убеждения и възгледи. В този смисъл първата неотложна задача е да се прокара тази разделителна линия, поне според нас, позволявам се да говоря от името на тези хора, които са тук на масата, ако някой не е съгласен, ще ме поправи, вярвам. Това е разделителната линия между гражданското общество, между гражданите, между реалното и ефективно политическо представителство, което не е отдавено в скрити финансови, корпоративни, откровено криминални интереси. Оттам нататък, с много малки промени, и това беше от първия ден още, от третия ден вероятно се изкристализира това искане за няколко базисни промени в изборния кодекс, например, които ще гарантират политическия плурализъм. Имаше искане, което също потъна, за съжаление не всички медии го отразяваха това, аз не знам тези, които не го отразяват, защо не го правят. Имаше искания свързани с това да се засили контрол върху разходването на партийните субсидии и така нататък. Тези няколко малки стъпки, ако бяха направени от парламента преди да подаде оставка, той ще подаде неминуемо, лично аз казвам, че до края на тази година ще подаде оставка парламента и парламента ще спре да функционира и правителството ще подаде оставка. Тогава имаше гаранция, която все още не е умряла, разбира се, че с малки, постепенни, принципа на китайската капка, промени, ние ще стигнем до едно наистина нормално политическо, функциониращо политическо и гражданско общество в България. В този смисъл, не дете да прокарате изкуствено разделителна линия, нали, този протест е такъв или онакъв, тази или онази партия стои зад него. Не, това е гражданска инициатива, това са хора свободни, обединени около своите искания за нормална правова държава, за нормална морална политическа класа и политическо общество, в която група хора имат място хора с всякакви политически възгледи, както казах, десни, леви, центристи. Нашата цел е друга в момента. Не знам дали ви отговорите на въпроса. Нашата цел е само една и тя е оставка и незабавни избори след това и аз ще приключи с въпроса, ще дам думата. Не правим, няма да правим политическа партия, конкретен отговор на конкретни въпроси. Заповядайте. Галя Горанова, вестник сега. Не мога да си представя практически какво точно ще представлява вашата протестна мрежа. Ще създавате организации по места с лидери за контакт или ако може да обясните малко по-конкретно и с какво тя се различава от това, което се опитаха да направят лидерите на февруарските протести. Споменахте, че ще бъде изградена и съответната инфраструктура, която да позволи равноправния диалог между протестиращите. Какво точно имате предвид, освен вестника, за който стана дума? Откъде ще набирате средства, за да изграждате тази инфраструктура? Предполага се, тя все пак струва нещо. И дали припознавате реформаторския блок като политически изразител на вашите възгледи и сила, която стои най-близо като политическа платформа? Той стана доста дълго, но тук ще забравим началото. Може ли 5 думи? Диана Тушева от БГНС. На мен ми прави впечатление, че от началото на протеста тези 55 дни има една градираща пиар кампания. На мен ми прави впечатление, че все пак има и драматургични моменти. Дали на Билакоя, възстановката и не само това. Това са измислени пиарски техники. Интересно ми е да знам, един от вас каза, че нямате финансови интереси. А как се финансира всичко това? Може би друга група да се занимава с това? Ясно ще отговори на всички така много прекрасно зададени въпроси. Само да отворя да кажете тия автентични групи, които обясните,
Кои са тия групи? Къде са? Защо не са тук? това е Сега много ще ги хубав въпрос търсите. Обяснете на всичко, за да е ясно. Вие една група ли сте? Лидери ли сте? Не сте ли? Мрежа ли сте? Как ще ги съберете в тази мрежа? За да... Това е много хубав въпрос. Нека само, че станаха много. Ще кажа само, че ние представляваме различни много групи. Част от всеки един от нас представлява поне по една или две групи, в които участва активно. Ясно ще отговори на вашите въпроси. Конкретно след това и за финансирането ще кажем, защото знам, че много е много. Значи, да започнем. Ще започнем от инфраструктурата. Значи, под инфраструктура, това, което понеже ние употребихме тази дума, си има предвид това, че ще бъде, тя вече съществува Facebook страницата протестна мрежа, което е едно чудесно място за комуникация с всякакви други групи. След това ще има сайт, който много скоро ще бъде обявен. На този сайт също ще тече комуникация. И имаме идея в един момент да направим една бутикова, ако ни стигнат нервите и джобните пари, да направим и нещо като бутикова телевизия, която да има предвид двама водещи и така. Стига, понеже си обясняваме изключително простичко нещата, те наистина трябва да са ясни. Когато говорим за финансиране, значи ние нямаме нужда от някакво особено финансиране, защото нещата, които ги правим, те са доста, как да го кажем, подръчни, те са семпли, те се правят с единствено и само с много желание, много къс и много работа. Когато се налага понякога, се намерят някакви средства, като например да си платим тук найема към БТР, просто събираме парите от собствен си добове, не става въпрос за големи суми, това е постижимо за един нормален приятелски кръг. Когато говорим за PR, значи ние живеем в комуникационно общество, така или иначе. Тоест, приплитат се успоредно чисто медийни акции, те се приплитат с някакви PR акции, много хора, които така съдействат на протеста, с това се изкарват хляба. Няма нищо лошо в това да се мисли, да се дават идеи, тези идеи да се реализират. А що се отнася до конкретните по-арт акциите, те са организирани от една от многото групи, които също подкрепят създаването на протестната мрежа. Ако нещо съм пропуснал по линия на въпросите, моля ми ги припомнете. Благодаря ви. Да, но ясно е малко групите, ние едно, една. Значи групите са страшно много семена, който влиза в Фейсбук, ето мислете. Как да си кажа, аз лично участвах в подготовката на няколко от събитията, например на това, което тичахме, за да покажем, че не сме уморени. Или пък в това, което пускахме фенерите, помните, още в по-ранните дни беше. Във всички тези акции, те първо са много ефтини като цяло и сме събирали помежду си средства за това. Смятам, че това не е никак грешно, когато човек иска да направи нещо и освен, разбира се, парите, трябва и много добра воля. Смятам, че ние самите инвестираме много повече време, защото цели 55 дена, вие си представете колко хиляди хора бяхме на площада, сме инвестирали часове с стоене. Аз много бих се радвала в други случаи в бъдещето на България тази цялата енергия да е насочена към нещо още по-конструктивно и да създаваме нещо по-добро, а не да се бориме срещу мафията. Надявам се в бъдеще в България да е по-добре и да няма нужда да инвестираме това. А сега ще допълни за пари. Да, ще издам една тайна тук, сега ще шокирам колегите сигурно. Ще започна с издаването на тайната. Един ваш колега, фоторепортер, ви откраднаха колелото преди няколко дена. Това, което направиха хората е, че събраха, не знам какви суми, предполагам 5-10 лева и дадоха пари да си купи ново колело. Това е начинът, в който се финансира протеста. По отношение на ивентите, така наречените ивенти, перформанс, креатив или както и наречем с тези чудни български думички, една от групите е групата, която примерно се маскира като известни политици, бизнесмени и банкери, преди 10 дена може би беше. Същата тази група направи белия автобус на тур за овации, който беше на 50 дена от протестите. И лично аз не виждам защо трябва да се обръща такова голямо внимание на нещо, което ако го разбием по пера, нали, бюджетът ще бъде в рамките на 100-200 лева. Смятате ли, че 10 000 души не могат да съберат 200 лева? В смисъл,
Белият автобус, това са 3 платна шперплат, който вероятно е по 20 лева всяко. 5 или 6 линейни метра летвички, 2 на 2 см, които са 5-6 лева вероятно всяка. 6 А4 цветни копия, които са по 1,50 всяко. Тиксо, което е силно 2,50 ролката. И няколко каски, предполагам, че са реквизит от някоя детска градина или нещо от рода. Предполагам, че става дума за едно кафе, нали, на реквизитьора, нали, който е го дал на тези хора. И 3 линейни метра тази изолация, която е за тръби, нали, с която имитирахме палките на полицейските. В смисъл, според мен много по-смисленият въпрос в момента, ако говорим за финанси, е защо правителството не можа да отговори убедително на въпроса какво ще стане с този 1 милиард. Защо правителството не може да отговори смислено въпроса дали този милиард, част от него няма да бъде разходвана, за да бъдат, ще използвам грубата думичка, купени избирателите през социални помощи, социални действия на правителството. Защо не задават въпроса на правителството, например, не е ли по-добре някой да произведе това, което ще бъде преразпределено после, вместо да се взима заем, за да бъде преразпределено това. И в крайна сметка не е ли, извинете пак за израза, не е ли смешно и наивно да сравняваме 200, 250, 300, нека са 500 лева спрямо 1 милиард. Баничките, тези неща, откъде да средствата, защото ако събирате по 5-10 лева от хората, по едно кафе в тия чашки, те са си скъпи горе-долу колкото кафето. Обяснете, защото... Зорно е човека, който прави кафето, нека той да ви отговори. Аз да ви отговоря директно. Значи, Георги Ли... Как става? Георги Илиев се казвам, аз правя кафе. Лично. Мога да ви кажа, ако не сте разбрали до сега как се прави, значи не сте внимавали достатъчно, не сте чели, не сте търсили информация. Информация има навсякъде. Финансовите средства са важни. Да, обяснявам. Информация има навсякъде. Аз и мой приятел Валентин взехме лично решение да преброим по този начин колко човека има пред парламент. За да можем да го направим, първоначалната инвестиция беше наша, за да можем да направим втори ден, сложихме една касичка под известното преди това наложило се висящо кафе. Всеки, който си имаше кафе, решаваше да пусне нещо вътре. Оказа се, че по този начин, поради факта, че всъщност не са 20, не са 30, не са дори 100, не са дори 200, не са дори 500, стигали сме до над 2000 кафета, успяхме да събираме достатъчно средства, не само да правим кафе на следващия ден, а и да даряваме на една църква, тя е в Дървеници, Свети Георги се казва, хранят хора. До момент сме делили 3000 лева. Свети Георги храм, Свети Георги, където има кухня за социално слаби хора. Тези пари естествено можехме да ги дадем за протеста, но те бяха пари на хората, които пият кафе сутрин и отидоха да нахранят хората, които са нуждаещи се. Извинявам, но понеже останаха в суматохата на отговорени някои въпроси. Те бяха много и за това прощали. Да ви припомня само малко по-подробно как ще се изгражда мрежата по места. И за реформаторския блок, ако може да ми отговорите, дали познавате ли като свой говорител? Значи, За реформаторския блок ще отговори ясен, а след това Лъчо ще отговори за изграждането на мрежата. Сега, какви са ни отношенията с реформаторския блок? Значи, ние нямаме някакви единни отношения с реформаторския блок. В същото време е ясно, че една част от хората, които протестират, имат своите политически симпатии и някаква част от хората симпатизират на реформаторския блок. Принципно, мрежата, която изграждаме, е обща. Представете си го така. Мрежата е общото, а реформаторския блок или дадена синдикална организация, няма предвид голям брой с синдикална организация, или някакво гражданско движение, например Солидарна България, нали? Или просто каквото можете да се сетите, има право, поне по това, което ние сме мислили като проекти, което ще го предложим на групите, да подкрепи мрежата. Тоест, ако хипотетично някой реши, че ние сме свързваме с
реформаторски блок или с Саша Безоканова или с там който друг, защото не знам какво ще ни пишат. Нека да е наясно, че имаме някакви отношения. Те ще бъдат единствено и само отношения на това, че ако някакви движения споделят два основни принципа, а именно оставка и избори до края на годината, могат да ни подкрепят това. Това са ГЕРБ. Също и хората, всички хора, които са досега участвали активно в протестите, силно се надяваме да се присъединят и това е една покана. Чрез вас се надяваме да стигнем до всички протестиращи, да кажем, че сме чисти в намеренията си, имаме желание всички, които протестират, да се присъединят към тази протестна мрежа, за да сме по-успешни. От тук нататък със самото изграждане Лъчезар ще отговори. Благодаря ви. Първо ще върна малко назад лентата към един въпрос, който стана сякаш между другите въпроси. Въпросът за представителство, кои сме ние, кой стои зад нас. Между нас, тук, тези 7 човека, които виждате, ние далеч не изчерпваме хората, които в момента работят по тази протестна мрежа. Сега сме този състав, който ние виждате, може в някакви други събития да видите и е редно да видите и други хора. Тази група хора, които работиме върху тази идея, сме възприели един основен принцип. Протеста, това е неговата уникалност. Той сам показва на какво е дошло времето, какво желаят хората и какво искат да се случи. Ние не сме някакви лидери, които се опитват да наложат някакви техни идеи. До сега винаги се е случвало успешно това, което хората идва в момента да го пожелаят масово. Протестната мрежа вече съществува, защото ние помежду си, групите, хората общуват, обменят идеи. Ние не я изобретяваме, нито я налагаме. Ние просто ще облечем в някаква формална форма и ще дадем възможност на всички протестиращи да участват в изграждането и за да бъде тяхната мрежа, а не мрежата на който иде от нас или на която иде малка група хора. На вторият въпрос също ще оставим нуждата да диктува това, което ще трябва да се случи. Дали ще има някакви организации по места, дали ще има събрания, как точно ще се осъществи това, ние в момента не знаем. Ние усещаме нуждата от това да концентрираме енергията си, за да постигнем двете цели, които вече няколко пъти се споменаха: оставка и избори, и да продължим да бъдем наистина като подкрепящи гражданското общество. Как точно ще стане това? Ще се надяваме да разберем заедно с всички, които желаят да участват в тази идея. Ние не искаме да спускаме готови решения. Може ли пак да питам нещо? Да, заповядайте. Понеже за Кунева и десните разбрахме там реформаторския блок, обаче изяснете с ГЕРБ това ви позицията и какво ще правим след избора, защото оставка избори да разберем там. Едно към едно. Благодаря за въпроса. Асен Генов ще отговори на Аз ще отговоря много кратко за позицията ни към ГЕРБ. Това, което ще използвам ако ще взриви българското гражданско общество, беше това, че за една седмица парламентът прекрои закона за ДАНС, така че той да пасне на господин Пеевски. След което премиерът Орешарски, сричайки, го номинира него за 15 минути в последния работен ден, в петък, според мен с разбирането, че събота неделя нещата ще потънат, медиите ще заспят, нищо няма да се случи. Петък вечерта, само след няколко часа, на 14 юни, според мен, въпреки проливния дъжд, имаше 5-10 хиляди души на площада на Ларгото. Защо? Защото хората казаха, догушени от олигархия. Хората, тези медии, които могат да си го позволят, посочиха господин Пеевски като едно от лицата, едно от символите на олигархията в България. Какво се случва? В края на тройната коалиция средствата държавните в въпросната банка, която изгражда една медийна империя, възлизат, да речем, на някаква сума, някакво 100 милиона лева. Не е важно колко, не мога да кажа, защото не мога да го докажа, но знам колко. Служебният министър на икономиката, енергетиката и туризма господин Василев в едно интервю за едно предаване, което ние правим в интернет, каза, че концентрацията на държавни средства в края на мандата Борисов се е увеличила. Данните, с които разполага публичната среда, медиите, гражданското общество, са, че тази концентрация е тройна. Сега на въпроса ви какво е отношението към нас.
Ами ако тази порочна практика, публични средства, една банка, една медийна империя, политическо влияние, което издига и сваля политически лидери, правителства и така нататък, манипулира изборни резултати през пропагандната си машина чрез медиите, ако в края на мандата Борисов средства са се увеличили, концентрацията се увеличила, какво може да бъде нашето отношение към тази управляваща сила, освен негативно? Аз, предполагам и колегите, ние не сме на площада да протестираме, за да върнем ГЕРБ на власт. Не, ние сме на площада, аз лично съм на площада и протестирам, ако може със своето лично участие, с двата си крака, минавайки 10 км всеки ден, да допринеса така, че тази порочна схема да бъде бавно, но сигурно разградена в България. Не знам дали ви говоря въпроса. Ние не заставаме срещу конкретна политическа сила, ние заставаме срещу мафията в управлението. Благодаря ви. Заповядайте, само се представете, моля. Евгений Петров се казва, журналист на Свободна практика. Значи, единственото, което не разбрах, за какво ли е това место? Да, това е PDF файл, който ще разпространя. Тук насетне, като говорихме за вестник за 500 лева, тук насетне реално и толкова голями са във вестници. Това е доста голяма инвестиция и доста... Вижте, този вестник се сглобява от постове в блогове, които много блогъри писаха в последните 55 дена, включая част от нас на масата. Той не е също заплащане, разпространява се като PDF и имаме уверението, че в регионалните градове всеки ще може, активно протестиращ или в който иска, да разпечата бройки и да занесе на хората, които са извън интернет. Ясно е, че този протест е хоризонтален. Той следва структурата на хоризонталната на общуването в мрежата. И това е неговата ценност. И затова той успя да просъществува вече 55 дена. От тук нататък, разбира се, ние имаме желание да стигнем до хората в страната. Защото знаем много добре, и всички българи, които не ползват интернет, знаем много добре, че те консумират традиционните медии. Разбира се, вие сте колеги, представлявате ги, но знаем много добре, че част от традиционните медии не казват истината. От тук насетне ние трябва да имаме някакви нормални класически инструменти, за да стигнем до тези хора. И за това. Иначе това също е ефтина проекта, подръчно, както всичко останало, както перформансите, както всичко, което направихме. За това. Искрено вярвам, че ще видите в него нещо полезно. Вие самия да разпечатате 10 броя, да занесете на село, където ще отидете през август. Благодаря. Въпроси? Да, заповядайте. Моят младен за голямото завръщане на депутатите на работа през септември, да ви планирате нещо, може би е рано да се издаде и ще се издаде ефектно, все пак какви идеи. Да, планираме много неща. От тук насетне, както и до сега, планираме много неща. Просто ще сме малко по-координирани, отколкото до момента, защото за Берлинската стена имаше 3 различни групи, които виждаха такъв проект и работеха по него. Просто тази, която първа го направи, естествено не може да бутаме 2-3 пъти, 2-3 вечери подред Берлинската стена. Това е само началото, което виждате днес. Ние заявяваме, че вече сме малко по-организирани и малко повече координация слагаме помежду си. И аз ще допълня. Когато се говори за групи, значи имайте предвид чисто Фейсбук, нали, ситуация. Значи не говорим само за групи, говорим за така наречените ивенти, нали, събитията в Фейсбук. Не се правим откъде наименованието на този протест, който тръгва от точно такъв ивент. Dance with me, чието администратори са тук сред нас. Така че, естествено, че се планират много неща, просто вече ще можем да ги комуникираме по-добре помежду си. Да, и съответно ще изглеждат още по-впечатляващи, ако обеща майстор кафеджия. Други въпроси, колеги? Господин Денев вдига ръка, но ако сте от медиа, ще ви дам предимство. Имате коментар. В такъв случай господин Денев наистина вдига повече време, ще му дам думата с респект. Благодаря. Виждате, че идва революционна вълна. С какво вие ще допринесете да се масовизира и да се например целият български народ? Предлагате ли конкретни поне 10 точки? Това на всички е ясно. Оставка, червени кукуци, избори. А след това и тогава може българският народ да тръгне масово и да промени системата.
Значи поне това, ако не предложите, нищо няма да стане. Аз организирам движение България на народа, което да участва в изборите. Сигурно се радваме на всякакви подобни поддръжки, Лъчезар ще отговори конкретно. Първо, господин Денев, ние самите сме тази вълна. Нищо не може да се случи сериозно в тази държава, ако масово хората не го подкрепят. Затова правим всичко, което в момента виждате и на което сте свидетели. Ще има конкретни предложения, затова се създава протестната мрежа, за да дойдете отдолу нагоре, да дойдат от страната на хората, а не да бъдат спуснати от някакви политически партии, лидери или който да е друг субект. Заповядайте. Александър Ангелов се казвам. Повечето ме познават, тук съм от повече от 55 на протеста. От 2 юни някъде, аз ги бъда вече на 60. Следя и изявите във Фейсбук на доста от вас. Специално към господина Асен Генов имам така едни притеснения, тъй като съм попадал на негови коментари и съм виждал, че е много краен към точно тази политическа партия, за която стана дума преди малко. Аз не поддържам ГЕРБ и винаги съм застал за това, което Ясен каза, че Съединят прави силата, да. Тоест винаги съм прокламирал за това, че трябва да сме обединени. Но, пак казвам, това с Енгелов да ме прощава, но смятам, че е малко краен в изявите. Аз лично съм бил свидетел. Всички сме крайни, защото сме и тук. Ще говоря с едно изречение. Не знам какво разбирате под край, не съм призвал да се хвърлят камъни, нали, да вадим ятагани или нещо труда, но няма как да бъда пък некатегорична своята оценка за едно управление, което завършва с 36 000 малки и средни предприятия фалирали. Едно малко или средно по дефиниция между 10 и 50 души, смятайте за какъв ефект става дума. Няма как да бъда некатегоричен към едно управление, което е завършило с официални данни 400 000 безработни, с увеличаване на младежката безработица, което завършва с смазваща липса на... Смазваща... Ами хората трябва да разберат истината. С смазваща медийна несвобода, срив на оценката на България с позиции няколко. Няма как да съм позитивен към едно управление, което роди скандала с водали и така нататък. В смисъл, това е моя лична оценка и аз нося отговорността си за това, че съм категоричен в своята лична оценка. Дори и с цената на това да се разочароват мнозина хора, които не са информирани за точните характеристики на управлението на ГЕРБ, на мандата Борисов. Ивайло ще допълни нещо и ще има време само за още един-два въпроса. Ще ви помоля да сме съвсем кратки от тук насетне. Благодаря. В тази мрежа сме се събрали хора с различни виждания, но обединили се под две основни искания. Оставка на правителството и избори до края на година. Всичко останало е следващата крачка. Заповядайте, да. Може да се представим сами? Тамара Барба съм от БТА. В смисъл, добре ще постигнете целите си, да кажем, ще има нови избори, но дали няма да се повтори сегашни резултати. Всъщност, вие като не припознавате никаква политическа сила, а нямате и намерение да сформирате политическа партия, тогава на какво всъщност разчитате? Как виждате нещата след избори? И аз съм първо ще отговоря, Лъчезар ще допълни. Благодаря ви за въпроса. Значи, ние нямаме в момента обективни данни. Мисля, че обществото като цяло няма обективни данни от това какви са политическите нагласи. Имаме много голям проблем с социологическите агенции. Той е виден и сериозните анализатори така се произнесаха за последните изследвания. Тоест, така, доколкото по някакъв начин имам познание по социология, имам контакти в тези организации, ние нямаме реалните данни, но при всички случаи ще има, дори в тази конфигурация, ще има голямо разместване при следващите избори. Но пак казвам, нашата цел не е да мислим за след изборите. Нямаме така дългосрочна стратегия за след това, просто защото считаме, че първо трябва да приключим с казуса доставка и нови. Лъчезар ще допълни. Искам да направя нещо много ясно, понеже вече стана дума, но сякаш трябва да се повтори няколко пъти, за да бъде разбрано. Може би някои от вас са чували за руски учен Павлов,
който обучава кучета, като светне лампа и кучето свиква, че получава храна. Ние сме една такава лампа, за която и да е партия. Когато тя престъпи принципите на демокрацията, ние светваме. Едва ли някой от нас може да очаква подмяна на сегашната политическа система, партии, чисто нови субекти. Това не е реалистично. Дори промяна в изборните правила би смекчила проблемите, но не би ги решила изцяло. Затова ние не желаем да формулираме някаква бъдеща политика. Затова има политици, експерти, хора, които са специалисти в съответните области. Ние сме хората, които чуваме един певец да пее и да пее фалшиво. Едни музиканти да свират фалшиво или да свират съвсем други партитури от обещания. Затова не е необходимо да си специалист. Това просто е елементарно усещане човешко. Затова нека какво ще следва после да избере българския народ чрез избори, ако този, който дойде след това, отново е ГЕРБ. Значи, ако те са си взели пулка от това, че бяха свалени от властта, ако по правителния изпит са си го взели и почнат да управляват по по-различен начин, наистина демократично, ние няма да сме срещу тях. Нека спечелят БСП. Боже, не употребяй тази дума. Говоря принципно, вие много добре ме разбирате. В случая ние просто очакваме от политиците да вършат своите ангажименти. Това е. Идеята на този протест е, че гражданското общество върши своята работа в момента. Политическото общество от него се очаква да реагира адекватно. Колкото по-адекватно, с колкото по-голям кредит на доверие реагират политиците, толкова по-разпознаваеми ще бъдат те за всички тези 70-80%, които подкрепят исканията на протеста. В този смисъл не очаквайте аз да кажа ми гласувайте за тази партия и аз да кажа гласувайте за онази партия. Не, ние сме максимално искрени пред хората, които протестират по листата. Ние имаме своите политически убеждения и възгледи, но знаем, че политиците трябва да артикулират своите намерения достатъчно ясно и достатъчно честно, така че хората да им повярват. Мисля, че това е много тук насетне е ясно. Следващ неправилен избор, следваща неправилна крачка, ние няма да губим време, а ще бъдем на площада веднага. И вече България не е същата. Какво мисли по въпроса? Това може би не трябва да попитате на нас. Аз знам какво мисли по въпроса. Няма да ви разреши нито един митинг. Това е спонтанно. Господин имаше преди вас въпроси за него. Наистина ще ви помоля да сме максимално кратки. Заповядайте съвсем бързичко, защото времето напредва. Добър ден, Румен Стоев. Въпросът ми е кой ще взема решение? И директно за протестната мрежа, кой ще взема решението и сега ще го конкретизирам. Всички протестиращи. Тоест, кой ще взема решението какво да пише в този вестник, срещу кой да се протестира и срещу кой да е насочена енергията. Искам да кажа, защото идеята да няма лидери на протеста беше точно тази. Да не се следва някой и да не се налага на хората какво да правят. Идеята беше, вие можете ли да гарантирате хоризонталността, т.е. че ще се допитвате първо до хората и до всички тези групи, които вие само администрирате. Благодаря ви много. Ивайло ще отговори. И оттам ще действа за решението. Ивайло Зафери. Ще дам пример с това, защо именно ние сме тук. Ние бяхме избрани от група хора, чрез гласуване. Ние не сме седмината, които представляват тази мрежа, но ние сме част от тази мрежа, избрани от нея, чрез гласуване. Всяко следващо решение, всяко следваща позиция ще бъде взимана по същия начин. Заповядайте. Всъщност колежката това е първо. Кристина Бозева от канал 3. Минути преди да дойдем на вашата пресконференция, която на площада пред Народното събрание, като питахме какво мислят за вашата пресконференция протестиращите лъжуващи там. Те казаха, че напълно подкрепят вашата инициатива, но не могат да разберат защо просто ви искате да има оставка, след това избори. И ако се направи грешен избор, цитирам вас самите, вие отново ще слезнете на протест, а вместо това между оставката и изборите не се вмъкнат, например, промяна в изборния кодекс или едно велико народно събрание, където всъщност именно протестиращите и хората, които нямат възможност да се на жълтите павета в центъра на София, да станат част от това, което вие предлагате тук в момента. Благодаря ви. Законите трябва да се пипат с чисти ръце. Само с това ще отговоря на въпроса ви. Митко Новков се казва, задавам много простичен въпрос. И то е според вас, аз знам, че реално погледнато вие
едва ли бихте могли да отговорите. Но, според вас, защо правителството ни подава оставка? Правителството не подава оставка, защото е зависимо от неясно какви интереси и неясно какви механизми и сили. Господин Орешарски не можа да отговори на въпроса защо номинира господин Пеевски, въпреки че журналистите го мъчиха 15 минути, той не можа да отговори на този въпрос мислено. Затова не подава оставка, защото не му е наредено. Защото господин Станишев каза, ако не бъде избран Пеевски, пада кабинета. Последен въпрос и приключваме. Заповядайте. Колко общо са хората на протестна мрежа сега и как се прави възможност на други протестиращи, които се познават каузата и да се при желание реагират на хората, които могат да се присъединят. Да не се чувстват част от протеста изолирани. Да, аз разбрах за тази група чрез Фейсбук. Също така беше организирана среща във Фейсбук на конкретно място. Хората бяха около 30. Това са администраторите на основните мрежи, на основните ивенти или групи и така нататък. В момента мрежата е отворена да приема все повече хора. Както Ясен каза, във Фейсбук има такава група, която със сигурност ще почне да се умножава нейните членове, така че това е начинът в момента. По-нататък сигурно ще намерят и други начини за комуникация. Това не е затворено общество. Имаме и много живи контакти. Тези 55 дена ни дадоха възможност да изградим мрежа и с хората, които идваха от другите градове в София. Ние пътувахме, случват се акции, виждате все повече в страната. Имаме уверението на Пловдив, Благоевград, Варна, големите градове, Русе. Имаме връзка с Ямбол, Сливен, Плевен, да не изброям Шумен. Изпускам вероятно много от градовете. Имаме на всички българи, които протестираха вече толкова седмици в целия свят. Всички големи градове, световни столици, също с нас, българите, които живеят там, те протестираха пред посолствата. Всички събития, Dance with Me World, Dance with Me по принцип, кафето, Dance with Me Global, Орешарски и така нататък. Всички тези, Орлов мост, много важно. Всички тези проекти просто се обединяваме, за да работим по-координирано. Няма лидери, няма говорители, ние сме активно протестиращи вече 55 дена, както всички останали 50, 100, 200, 300 хиляди, които излизаха и бяха на улиците с нас. Аз искам с това да опитам да завърша и да кажа, че имаме новина. И вие знаете вече новината, че президентът е наложил вето. Искам изключително много да ви благодаря за вашия интерес и вашата добронамереност към нас, защото си представяте, че беше изключително предизвикателство за нас да застанем тук. Ние искрено вярваме, че ще предадете вярно нашите послания, защото вашата подкрепа ни е необходима. Всички българи трябва да се обединиме. Ясно е срещу кого. Благодаря ви отново. Оставаме на линия в Facebook и във всички останали социални мрежи да контактуваме. Благодаря.